Малък жест на уважение от нас към вас, с надежда да знаете и да повярвате, че ние младите хора не сме ви оставили и че каквото може и зависи от нас ще помагаме. Нямаме безкрайни възможности, но това, което можем и се справим, е в името на нашата подкрепа към всички вас. Така давам възможност да госпожа Боджиева да каже няколко думи. Сигурно се надявам, че концертът ще ви хареса. Накрая ще се радвам още повече, ако всички се хванат за ръце и изиграме едно българско хоро, защото то ми е много в кръвта. И просто да вярваме, да прекараме един чудесен коледен празник. Знам, че на всички ви е много трудно. И нека младите хора, които днес тук, ние сме повече от 15-20 човека, нека всички те с добър стимул и реален подтик всички вие да повярвате, че можем и ще направим една хубава вечер днес за вас, а в бъдеще няма да ви изоставим и ще продължим нашите начинания, така че да нямаме тъжни физиономии. Малко да се усмихнем и да повярвам, че вие ще сте пред нас.